Здравейте всички! Добре дошли в канала на ATE. Ще ви представим нашия апарат за носене на велосипеди. Това е продукт за монтиране на велосипеди, подходящ за всички превозни средства. Има товароносимост 20 кг. Не трябва да надвишавате максимална скорост от 120 км в час. Произвежда се с алуминиев анодизиран профил, конструкция от апспластмаса, устойчива на удар и външни атмосферни влияния с присъединителен апарат. Процесите на пробиване и модификация не се прилагат към купето на автомобила. Доставя се с конектори и ръководство за монтаж. За да можете да монтирате превозното средство за превоз на велосипеди, трябва да има дистанционен продукт върху превозното средство. Продуктът за междинен вътък варира в зависимост от превозното средство. Можете също да получите този продукт от нашата компания. Един апарат може да носи само един велосипед. Ако искате да носите два велосипеда, трябва да закупите два апарата. Продуктът е заключен срещу кражба. Ако желаете профила на продукта, можете да създадете поръчка в черно или сиво. С скобата на велосипеда колелото на велосипеда се фиксира към предната и задната част на автомобила. Ние доставяме нашия продукт за багажник за велосипеди на нашите потребители чрез нашите дилъри. Можете да посетите нашия глобален уеб адрес www.atsmotors.com, за да прегледате всички наши услуги по света.